И здравейте хора от YouTube, аз съм Димката БГ Пророци, при мен е Трол БГ. Да, тук сме. Днеска направих клип, поне да има харесвания или гледания доста. Аз имам максимум 2 такива харесвания, бе. Максимум. Бро. И сега тук го тръпя с рейкама. И умрях точно на един. Кой има един? Аз атакувам право пред центъра. О, ще им взема знамето! Нашето знаме още малко ще го взема две за сега. Както виждате хора от YouTube, тронаха ма като... Оп. Нема тронаха. Взех флага. Взех флага! Аре бе, буклук! Ще го... Бах ти! Пежараса то се! Ще... Бутама! Ще го видиш на клипа! Да, видяла го сега. Как? Гад идиота трябва си! Не съм аз. Е, сега ще го видя! Значи, ти... Направи го на изпържена кокошка. Пазете ме, иначе ще взема фризера и ще ви замразя като... Ама ти се преобърна ли, бе? Да, един му трона. Аз занесох флага. Човек даде ми 110 експи, бе. Да, бе. 110 експи ми даде. Отивам за още един. Стига, бе. Не мога, и сега ще преобърни някой, бе. У мен. И сега ще преобърни. В клип не се... Не трябва да се накваш. Омага, на първо място съм. Да, аз съм на последно. Не си. Ти си на пето. Казах ли ти вече, че не трябва да се сравняваш? Омага! Ти видя ли какъв паркур направих? Дай сега настрани. Да се самоубия. А там. Виж го тос как ма бута, идиот. Умираш. Да. Thank you very much. Ах, тук само идиоти, бе. Разкарай се от пътя ми, бе. Ти... Виж го. Пучи си, тапунгер. Този идиот. Майко. Ти такъв първокласен идиот трябва да го наречеш. Тук половината са нобове от сърва. Даже повече от половината. Виж го. Гати убийството. Добре. Клипа стана 3 минути за толкова малко време. Защо ли се отнася, бе? Как са там горе, бе? Качат са. Правят паркур. Паркур правят. Как могат да скачат? Ще го видиш си силата, гати си да хака. Човек, аз съм... Той се заобърнал наляво, аз отивам от дясно и чао. Всъщност да... Наистина то. Сила хак, бе. От 1 метър ме убива. 4 даде. Човек, те с нобове само мен седат. Ето и сила хак. Не ме правите най-силния в сървъра, я виж, никой няма такова експи като моето, бе. Аз имам само 5 експиара, кажи ми. Какво имаш? 5 експиара. Каквите... Омага! Що си умрял един път? Аз имам 180. Защото занесох флага. Иначе имам толкова малко. Виж го как ме оцели. Пу! Нуб! И не ме уби. Ще го видиш на клипа как ме оцели и не ме уби. Направо се дигнах като микробъз от... Бягай! Шит! Их! Нямам батерия.
Какво стана, бе? Нищо. Их, само... Съм направил. Тука зад тебе, бе! Не знам, не ми тука. Човек, те справят паркур. Казвам, че правят паркур. Мога и аз да се кача там, ако искам. И как? Ето един човек сега ще се качи. Качи ли са? Не успя. И за какво бият мене? Тата. Ами не ме бутай, бе. Не ти ме буташ. Не, ти ме буташ наляво. Аз знам напреде. А то трябва да отидем надясно. Почти трябваш да спра да отида назад и теб да убият, не мен. Както да е. Ей, той е нуб си сидата. Гледай как ме минаха, сега съм на трето. Взехме знамето. Последно. Сигурно. Взех им знамето и се промъквам като най-големия нинджа. Виждам та и та убиват. Ма защо не помагаш като ме виждаш? Сега ти късметлията е този, че не ми беше заредено оръжието. Жго как му минава отстрани, то се чуди откъде му идва. Пучи идиоти има на този свят. Ако някой се сабскрайбне за клипа, може да направим малък giveaway. Аре бе, хелп, нима бе, тъпай си да до мене от нашото. Човек, то сме на прес флага. Давай, гати тъпата и си дадете таз. Сега ще го дам, ако си там. Не, няма да му даш. Човек, аз го занесох. Ще го дам ли или не? Не, няма. Тя е гати тъпата и си да тролска, мазна. Сега мен ще ма... Аз леко. Не бе, не лефтвай. Аз се тронах преди малко, убиха я, бе. Жуго как ме уби предния път, не можа да ме уби. Ето. Как ме убиват? Аз вече от 3 пъти, 2 пъти само занесох флага. Ще го видиш на клипа този. Видях как го уби. Айде, искаш да троним то с сисидата? Не, няма. Не бе, той сега носи флага с сисидата. Мяре? Не ме убиват. Ето. Полко, аз го бутам назад. Чао. Видя ли как го изгуби, бе? Ей, тъй както те тронна той, и аз го тронах. Намо. Не видях. Аз го избутах, те го убиха, аз взех флага и те ме убиха. Какво правиш? Хак? Ти си хак, бе? Ало? Ти се телепортваш? Не. Омаго! Аз не мога да разбера чак къде си, бе. Ти на толкова бързо се телепортваш, че... Дай, ще го занесеш! Занеси ли го сега, щастлив ли Дай си? на мен 110 експа ми дай. Аз занесох 2 флага. То с цели земята, бе. Аз да не съм земята, бе. Че да ма цели.
Да, видях. Много гадно. Аз ако бях на твоята, въобще нямаш да реагирам. Ето е тази сида. Точно за трол сиди там. Разкараш се, бе. Изгубиха. Вече не мога да я настигна. Ето нашата веселка е тролва. Да. Да, знам я. Току-що мина. И замина. Гад! Голблок! Честно? Пада голблока! Къде? Ето го там! Пада! Ти ще го вземеш за тебе! Ето го! Йо! Не! Майко! Голблок флипа, хора! Как не го взехме? Нищо е! Поне видях как изглежда, нали? Нали ти искаше? Искам да взема! Много бързо изписа, иначе ще да го взема, ако ме бяха убили. Много бързо изписа. То се фудна, защото написа нещо. Майко целият трепера пак. Ама повече не ми са трепери. Получи много хора в клипа. Ама как го взе? Тоест даже май не беше от нашата, а не от нашата. От нашата беше, бе. Той е гати слабака обаче. То се напред последно. Взема то. Кога ще взема? Никога. Той е на предпоследно място е. Трябваше да ти кажа по-отрано отзади ти, обаче аз ти казах от дясно. Ти се обърна наляво и после на дясно и стана ляво. Аз ти чистя пътя. Не остай. То има 4 човека, ще ти даде 40 експи. Гати тъпия голдблок. Чуй, ти колко близо беше, защото аз не видях. Аз ти беше зад мене. Беше точно зад мен. Той те избута ли? Да. Аз съм скил. И клипа стана на 12 минути, майко. И в клипа голдблок. Да, където съм мал да го схвана. Ти в моя клипа го хвана, обаче аз в твоя не. Не съм фащал в ничий клип не съм фащал голдблок. Пак си виждал. Виждал и силната хака! Заснех го! И името му заснех. И сила хак! Ще го видиш на клипа. Добре, аз го знам. Човек, то са 100 метра. Ето го! Зад мен е голдбок. Зад мен е голдбок. Просто чудесно. Как? Аз този ще оттрона. В клипа! Бах ти идиот е този. А обаче той нищо не ми взима. Не. Труско нещо. Като не. Бас. Тия е. Как не взех голдбока? Ако го беше взел... И това беше от нас. Чао!